Готови ли си за петък? Това е твоята година. Нека се научим крем и съвети за красота и ум в училище. Айде, let's go! Да започнем за веждите. Използвам молив от Essence. Проучванията за на първо място. Водете си бележки в клас. Сега използвам коректор. Бъди мил за учителите си. Уважавайте ги. Слушай ги. Обичам ги. Сега ще сложим CC крем. Искаме свеж естествен крем. За това ще използваме CC крем. Изхвърляте това в фондатена крем. Използвайте CC крем от Panacea Cosmetics. Най-доброто, виж. Ти знай? Обожавам, виж. Ти знай? Сега сложи коректор. Това е от Catrice номер 7, Natural Rose. Сложих бронзан от Essence. Така. Пригответе всичко предната вечер. Винаги. Сега използвам молив за устни. Това е от Wet n Wild. Миришат добре. Използвайте парфюм. Сега ще сложа червило. Това е от Panacea Cosmetics. Чоколад. Прекрасна. Ти знай. Виж. Изчакайте и сухне. Виж. Така. Така. Точно така. Много яко. Пазете се от драмата. Не бъди фалшиви. И не бъди около фалшиви хора. Не си струва. Бъди себе си. Бъди позитивен. И усмихвай. Бъди мил и открит човек. По този начин хората те искат да бъдат приятели с вас. Сега сложих очна линия. Това е от Essence кафяв цвят. По-естествено. Ти знай! Виж. Бавно нагоре. Бавно назад. Бавно нагоре. Спокойно. Така. Ти знай? Винаги носете вода със себе си, за да остане хидратирани. Ти знай. Сега слагаме спирала от Essence. Ти знай. И фиксиран пудра от Catrice. Много добре. Така. Пазете допълнително молив и химикал. Накрая нанасям гланса устни. Scandalous. Последен цвет. Но не на последно място. Забавлявай се. Точка! И това е. Обичам те много! Ти знай!